Едно. Трето, нямам пари, така че давам ти го това. Слушай ми много внимателно. Да. Много внимателно. Да. Това ти го давам, ти ми ги даваш тия 2 ипотеки и при следващото стъпване, на която и да е било, не ти плащам нищо. Ай, чао. Ай, чао. Не. Не. Ай, чао. Знаеш какво? Чао на тебе. Не, чао на тебе. Чао на тебе. Дай заровете! Ще мама магия! Та малко да си мислиш, че ще мама магия! Къде съм? Къде си? Не знам къде си. Аз знам къде съм. На 6 съм. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пъти за 6! Ети 6! През газоса ми! Банка! Чукни 60! 50! Банка! Забави! Дай 6, бе! За това си плащам! Чакай малко! Да, 50! Не 5! 50 за 6! Ти баваш ли с мене? Аз ти взех едно. Аз дадах 50, маме пака! 50! Керофлес. Добре. Аз от тук. Май дава! Кой път ми? Втория ли ме? Първи! Първия? Първи! Айде. Това е втори. Да, бе! Ти си! Много ми харесва как ги казва числата. Знаеш, това за моето де! Това не е като на работа, бе. 7. Три? Едно, две, три. Еди гът. Тук съм си аз от нас. Маме бака. Сипи рехи, ако не има донеси. Абе, къде отиде ракията, бе? Къде отиде? Къде? Ето е тук. Къде е твоята чаша? Пияницо. Не мога да пиеш. Ако не има да... Какво стана? Какво стана? Какво стана? Ще ядем или ще играем? Само някой наплил за ръка. Не знам кой е. Ники. На къде като нещо ще правиш? Няма правиш, защото си го ипотека. Какво да правя, като не е мое? Лора, Лора се... Какво е това? Кьоров ли си? Кьоров като играе. Сега ще си. О, чакай! Свърши. Чакай! Не е Свърши. свършил. Не. Ипотекирам. Фали си заровете. Да, точно. Моля? Когато не си фалил заровете, силата в тебе. Фалил ли си заровете, следващия. О, кучки. Това ще ви се стовари Да, вече като ми го- гръм от ясно небе. И на двама ви. Чухте ли? Си си кълнал. Сега ще видите. Нямам никакви проблеми. Аз имам кеш да ви купа. Ще играем. Давайте. А топа затворника, не знам какво се кефи. Давай, бе, това ти е вторият път. Аре, сега ще фърнеш хикс. Давай. Втория, бе? Вторият е това. Втория. Аре, давай, втори. Аре, 2. Какво след мен влезе? Добре, нищо. На тебе също ти е втория. На мен това ми е трети. Но добре, тогава ако не фърнеш хикс, ще дадеш 50, просто си много отворен. Аре, дай сега, 6,50. 6,50 няма да дам. Защото няма стотинки в тази игра. Ето сега, 6. Сент Джеймс някой ипотекирал ли го? Няма че, това ти е без пари, бе. Давай. Джиткай. 5 и 3, 8. 200 плащам по дяволите. Къде си малко? Фака! На Сашко ли кацна? Чопа, тво, значи, ракия с ракия. Пати пияница. Вижда се, да те видиш и се обърнем глава. Вижда се, ако те видиш и се обърнем надолу главата. Нищо не направих и това си. Колко 200 литра? Да.